Здравейте всички, които гледате. Тук при мен отново е Влади и кажи здрасти, Влади. Хора от YouTube, видео и всички сайтове за видеосподеляне. Включително и VBOX, което, Мани го Xbox. което го прецаках малко. Тук сме за да ви покажа, нали аз основно ще ви показвам, проблем с обработката. Някои хора не могат, като Владо, който е по-голям от мен, но още не може да се обработи клип, който може и малко смешно да звучи. Добре, Мишо Макар че не ще е. го запомням. Не може да си добави аудио урок, нали, демек не може да си... Просто не съм работил никога с видеообработка. Единствено с снимки да ги обработвам. Участвал съм в доста конкурси. И затова аз ще направя този урок, който да му покажа, нали, и на другите, които не знаят как да си добавят аудио. Импортвате си клипа. Снимали си клип. Импортвате си клипа. Примерно аре някакъв, който е по-силно се чувам. Capture Ой, One. не, как ми заби. Как ми лагна. Примерно е този, който си чуваме и двамата по-силно. Импортваме видеото. Нагласяме си. Братя, забравя да ти кажа, я покажи как да речем да сложа някаква черна снимка и вътре текст. Нали да напиша текст. Да напишеш текст. Да. Ами за целта ще ни трябва черна снимка. Добре. Нека продължим първо с аудиото. Значи тук, нали, качваме си клипчето. Хващаме една музичка, когато си искаме. Владо, ти искаш ли да се чуваш? И се чувам. Не става въпрос да се чуваш ти в клипа или музика да добавиш. Чакай. Ей сега. Чакай, Мишо. Много мрат такива фейлове. Няма нищо. Няма нещо, брат. Такова. Ти ли искаш да се чуваш клипа или музика да добавиш? Музика да добавя. Значи, ето, намираме си един MP3 файл, Creeping Dead, примерно. Тази е най-известна много на Металика. И си го дърпаме тук. Тук, примерно. И клипа започва. Чуваме на аудио. Нагласиме си аудио 1, колкото вие да се чувате повече. И аудио 2. Малко намаляме музиката. И пускаме клипа да видим как работи. Здравейте всички, които гледат. Тук при мен е Влади. Влади, кажи здрасти. Здравейте. Може да очаквате скоро. Малко намалям. Да качи епизод на... Нет, вот Create Most Wanted на звука. Да, първата версия. Ето, нали, добавихме си музика. Така. И вече според това си нагласите. Я покажи как да добавим текст. Production Share. Сега ще ви ти покажа Владо. HD, напред и Маля вас като обикновената процедура. Надаскал мали и майна. Да. За въпроса, кой въпрос ми питаше Владо? Как се добавя снимка, да речем текст? Текст да сложиш вътре. Да. Примерно сега ще дам пример с една подбрана снимка, която и да е. Ето, примерно е тази. Импортваме си, нали, image. Ето е. Нали, импортваме си снимката до някакъв период. Маля, брат, как го чукнах тоя? За колко период от време искаш да е? Една минута. Примерно малък период от време. Минута. Ето, една минута. Нали, нагласите си снимката как си искате. Тук може да си я разширявате колкото искате. Мисля
Там с какви снимки работиш? Не знам, подбрах някаква. Тук на Ама каква на какво? Windows XP Desktop фанах. Имам една такава хубаво. снимка. Ето е снимката. И ето тук вътре сега може да напишем нещо. Windows XP. И ето то ви излиза ето тук. И от тук може да си променяте шрифт. Нали, големината му, ето 72, сега го направя. Ето го. Тази снимка ще стане много хубава. И тук си променяте шрифта. Ето този шрифт, примерно. И цвета, който искате, нали, да е на това. Примерно. Брат, кога спираш видеото? Какво? Кога спираш видеото? След малко. Ето виждате Път. това. Нагласите си го където си искате. И после пак Produce and Share, сейвате си видеото, нали, както си искате. И ето за въпросите, които беше ми Владо задал. Това може да го направя като по заявка. Това беше от нас. Надявам се да съм бил полезен. Не само на Владо. Ще го запомня, Мишо. Брат, сега, ако искаш, помагам ти. Надявам се. Да, ще го запомня, че им помагаш. Но ясно, ти си ми брат. Покажи. Рекламирай се сега ти. Точно пък. Покажи ги видеото на стринка си, чинка си, дядо си, баба си, сестра си, майка си и всякакви други роднини. Даже на непознатия си братовчет. Абонирайте се тук за канала ни. Имаме Така, 3 абонати. Сега може да се абонирате за Чакай. И моят сустав. Може да се изкажа. Владимир 586. Ето. Да, Еке Влади БГ. Да, Влади БГ всъщност е Владимир 586. Това е доста яко име. Примерно. Как съм си го измислял, аз не знам. Това май беше. Това, нали, истинското ми име и някаква парола беше. Това беше на някакъв кафенар парола. На колелото. Ама го махнах фейче. Шанс. Да. Това беше от нас. Надявам се да съм бил полезен. И Владо се... Абонирайте се за мен. Абонирайте се и за нас. Значи, в YouTube, Опа. в нашия официален канал и в моя, и в този канал. Значи, в YouTube канала Computer Lessons BG и в видеоклип ще снимам на Need for Speed Most Wanted. В моя личния канал, Влади BG официал и Владимир 586 във видеоклип, ще снимам на Need for Speed World. Ще надявам да има някой, който да я гледа, не и ти само на празно да снимам. Да, ще се надяваме двамата с него, който да гледа неговите клипове, както така и моите. Може да лагаш, съпром да го изчистя този лак. Това беше всичко от нас. Надявам се да съм бил полезен. И Владо след 3, 2, 1, чао! Чао! Чакай, айде.